Я да видя, има ли оглозгани, изядени, олигавени, измукани. Няма такива. Не сме правили група отдавна, защото бяхме взети да правим държава. Да правим управление, да правим нещо, което хората очакваха след 4-те години хаос. Само, че той изобщо не се оценява. И разни партии и всички останали си помислиха, че могат на този голям гръб да се катерят. Само, че той голям, но хлъзга. И днеска ще се изхлузат. Между другото, честитиме на победителите в Пазарджик, на вторите, които толкова много се радваха, на четвъртите, на петите, на шестите, не, на шестите не. Видно е, че от тази сглобка ГЕРБ се класира на 6-то място. Сиреч, това, което говорихме, еврозона. Вкарахме българите в еврозоната, вкарахме ги в Шенген. След 27 години падна мониторинговия механизъм. Предоговори Томислав и всички колеги плана за възстановяване да върнем поне 2 милиарда евро. Изглежда това в ромските махали в Пазарджик не се отчита. Ръста на ПП и ДБ там и на ново начало е колосален. Сиреч там много отчетливо разбират друго. Кметската администрация от едната страна, от другата другите и един страшен вчера радостен глъч на победители. Кой е победение? ГЕРБ. А сега, щом е победен, се фащайте всички победители и от тук насетне си карат те влака да видят лесно ли е. Между другото, тип теменушки, защото го чух, че и Радев се обади вчера. Искам в бюджета те близо 700 милиона, които над 200 сме изплатили, 230 за Боташ, да се включат в бюджета, да скачат дефицита, да се знае, като искат младите лекари пари, да отидат и да видят как са заминали с чувалите за Турция. А другите милиарди ще заминат следващата и последващата година и да отидат при Радев да си ги търсят. Ние няма се да сме те, които ще държиме финансова стабилност, ще държиме дефицит, да сме подредена държава. Всички искат да харчат, всички искат румънския модел. Само ние стоиме на средата и обясняваме, че това не е правилно. И там някакви от дебетата, вчера между другото Мирчев ми пише едни SMS-и, изядяха те, погълнаха те, ликвидираха те, ГЕРБ изчезна, ново начало е всичко. Благодаря, Мирчев, не ни мисли. Големи, малки, все ще оцелееме. По някакъв начин. Ние направихме ГЕРБ, каквото трябваше за историята, Мирчев, в което вие никога не участвахте. Нито в Европейския съюз влизането, нито в НАТО, нито в еврозоната, нито в Шенген, нито при падане на механизмите. Само ни вкарахте в сивия списък за пране на пари при Асен Василев. Те я честните. Какво стана с мафията и мутрите в София, бе? Нали това беше проблем с буклука? Няколко дена, защото медийната им машина, ние видяхме и в Пазарджик. Те изплашиха хората. Търчат на живи връзки. Киро, Асен, Лена, Боец, Рашков. Ние в тази помия не участвахме. Защото Томислав Дончев ми зададе един много добър въпрос. А ние що не ходихме в Пазарджик? Защото Томислав знаех какво ще стане. Знаех, че по ромските махали ще е чудо. Корпоративния вод. Вие помните Десислава, тя беше депутатка при вас.
Нали де си, помните? Тя е водач на ново начало. Те, които ние ги пъдиме, те отиват там. Коректно, честно. Нали така? Не виждам защо ние трябва да бъдем параван на всичко, което се случва. Гоцанов обяснява по телевизията как всичко ще се дига, как ще заплати и така. Ще да убеди. Кого да убеди? Партньорите да дигаме още. Нас ли ще ни убеждаваш? С 7 милиарда повече сме дали за пенсии и заплати и знаеме, че това е грешно. Когато икономиката и ръста на брутния вътрешен продукт е едно и нещо, 2 или колко е там. И въпреки всичко го правим. Защото е обградени от популисти, благодарност никакво. От никой. Напълниха министерствата на концесия, ги взеха, по-ловно сменят и обясняват, и нашите структури ме питат. Що сменихте в Пазарджик на образованието? Що? И сложихте на БСП човек, който сега да излезе на изборите срещу нас и те да отидат и да викат ние дигаме резултата. Какво да им обясна? Че имат 19 души, са по 7, 8, 10 максимум. Че Киселова, където види празник на роза, на ягода, на череша, на слива, на джанка, на маруля, заминава там да се показва. Камо ли па, ако има матч, ако има нещо, волейбол, ако има, то е чудо! 19 ли? Колко депутата има зад гърба си? Откъде на къде? Това трябва да пита, преди да тръгне. Имате ли против? Ние... Днеска имаше ССУ, надявам се Желязков да им е казал ясно и точно какво искам. Не виждам никакво място на ГЕРБ в такова управление. Никакво. 6 сме, никаква отговорност не носа вече. Нула отговорност. Има първа, втора, трета. Асен Василев ясно каза, имаме Възраждане, имаме Величие, имаме Меч, имаме Радев, има алтернатива, проруска, хубава. Защото ние, каквото можахме, направихме за Украина. Каквото можахме, още стои украинското знаме. От първия ден на войната. Не се местиме, като сме казали нещо. Обещахме еврозона, вкарахме ги. Обещахме план за възстановяване, направихме. Сменихме маса закони, направихме. Механизма махнахме, направихме. И куп други неща сме направили, но това са главните. Основни, важни. Резултатът ще е още по-лош за ГЕРБ, ако останем в такова правителство, Желязков, което е дало концесиите, към Министерство на концесии, и те се управляват от кръгове, кръгчета и хора, които изобщо не се занимават с политика и коалиционна култура, нула. И аз обяснявам, защото всички тръгваха на преговори с ГЕРБ, първо излизат пред медиите, без Борисов за министър-председател. Добре, сега си го обяснявам. С мене тези безобразия нямаше да стават. До сега си е заминал и областния на Разград, и директор днеска да излетял Младене. Знаете как беше. И на Русе директора да излетял. И главно да обяснява каква организация е създал Пазарджик. Не министъра. Министъра е политическо лице. Но понеже от ГЕРБ, на всички им е сгодно да бият по него. Къде е шефа на районното? Къде е шефа на областта? Къде е главният секретар? Къде е шефа на дирекция полиция? Изведнъж ние не стига, че сме шести, а и пасив, че Дани Митов е министър. Полза някаква от вас виждате ли да стоиме в такова правителство? Дал съм дума да стоя.
Но ако стоиме, ще стоиме само формално. Повече ние кворум няма да им правим. Оня ден Рая вика, бе, трябва да стоиш. Защо да стоя аз? Имам толкова партийна работа. Не веки, защото БСП са на партийна агитация у Пазарджик. Него ден решавахме въпроса за службите, където те имат претенции за по един заместник. Аз не разреших на нито един член на правителство, премиер, вице-премиер, министри да отидат от Пазарджик, да водят агитация. Защото там са нашите колеги, нали така? ПП-тата не се посвениха, и особено ДБ-тата, да ползват администрацията, за която винаги са упреквали ГЕРБ. Кметската администрация работи изцяло за ПП и ДБ по време на тези избори. Помия страшно. Просто единственото, което може да ни радва е, че ние не участвахме от тая кочина, от тая помия. По-добре даже то зад нас има ли някой? Ако има, по-добре да сме... Те беха 500 кандидата, сигурно има и зад нас. Сигурно има и зад нас. Но това ни дава реалното основание. БСП, ИТН, ново начало от едната страна да дойдат, че ни питат. Не знам дали и министрите да стоят, но това си е ваш личен избор. Защото съм дал дума, че няма ние първи да щупиме коалицията. Няма да я щупиме, но и няма да стоиме по този начин. Всеки ден да обясняват Борисов Пеевски. Какво ще има Борисов с това управление, бе? Защото им изгодно. Пеевски не е в управлението. Или да влезе официално. Каквото кажат там на ССУ. Аз ще преценя за ГЕРБ дали е редно или не. Изобщо това не ми харесва. Затова премиера да се стяга, да преформатира, включително и председател на Народното събрание. Не може такова нещо. Една година близо, стига им. Стига им толкова. Да става от ИТН, да става от ново начало, да става от... Макар че на нас се полага, но и това ми е се тая. После въобще не ни касае. Но не може да ни се качват на главата. Да. И ги наблюдаваме няколко дена. За целта, колко им беше кеф вчера. Киро Петков, загрижил се, ГЕРБ, изчезна. Изядоха го. Божанов, чисти пърхоти, вика, изядоха ГЕРБ. Василев, погълнаха го. Казахме ли? Чудото стана. ГЕРБ 6. Добре, бе, човек. Имате по 200-300-500 гласа повече при тази избирателна активност. Ние не правиме като вас, не влизаме по махалите, не пазаруваме. Не правиме като вас. Някой път да си шести е по-достойно, отколко да си първи, втори или... Те кои са ПП-тата? Втори. Те за това се радват. Те като са втори, като в живота. Радваш се да не си първи, да си втори. Да завършиш там някакси. Това е. И за целта се дигате и отивате по родните си места. Ти в Сливен, ти в Братца, ти в Ловеч. Да видите колко е изяденото. Колко е оглозгано. Какво е хартисало. Има ли нещо хартисало? Има ли за дояждане? А пък те в парламента ще си правят мнозинство, как ни им приехме 10 месеца. Кой както свърши, идва тук да ми докладва колко е изядено от тялото на ГЕРБ. Ръка, крак, шкембе. Точка. Има две мнозинства вече. Първи партии да си управляват. Ние
7-8 неща свърших. Но в бюджета боташ. Как се обади Радев? Да знаят. Младите лекари, парите им отиваха в Турция. България инвестира в турската газопреносна система. Даже и на учителите им кажете, и на тези, защото имаме още по фактури към 450 милиона да платиме сега готови фактури за плащане. Само, че милите журналисти го обиколят и го питат, какво стана в Пазарджик? Какво стана в Пазарджик? Общински съветници, всеки играе сам за себе си. Там дори не е партиен вод. Но станало. Народа, мъдрият народ казва всяко зло за добро. На нас ни се случи много на време. Червената лампа светна. Какво ни очаква, ако бързо не се махнеме по достоен начин от всичко това? Или правителството ще се заработи като едно и ще гледа интересите на българите, иначе такива смени, такива промени, за да си угаждат на партиите, няма да е... Ще изкараме още 3-4-5 дена без кворум и то само си замине правителството. Нали така? Да съберат и да решат без шестата партия, може ли да управлява? Според мен не може. Ние се наредихме на нивото на кои са там, Меч, Величие. Там сме някъде. Това ни донесе вкарването в еврозоната. Това е благодарността на десните хора, че ги извадихме от механизма. Това не се повтарям по 3-4 пъти. Сега да видим, даваме път на младите. Даваме път да се докажат. Да видим как ще се докажат. ПП-тата 4 години объркаха всичко тотално. Сега да видим другите комбинации как ще се справят. Но ние изгода от това нещо нямаме никак. Държавата може да има до сега, но ако почнем да затъваме ние, последствие ще затъне всичко. Това е положението. Като си дойде Дани Митров от съвет, го питай. Или той е виновен, или професионалното ръководство. Един от двете да си заминава. Това е нашето желание. Като не си заминава, не носиме отговорност, Дани Митров си подава оставката, да си избират някой от ново начало, от БСП, от ИТН, който иска. Но ние няма, не стига, че сме шестия и носим отговорност за избори. Няма такова нещо. Приключи. Така че искам обаче много честна оценка по градовете и селата какво е положението. Защото това може да призвика още по-бързо да ги пратиме на избори. Просто от вашите доклади ще зависи къде колко изядено. И има ли изядено, или наръфано, или опити да се яде, приключваме. Да. Това ми се подиграват, ПП-тата и ДБ-тата. Един файтон хора ми се подиграват, че ни били от Пазарджик. Това е просто срам. Ако знаех, че толкова ще се радват и ще подиграват, щех да отида в Пазарджик, щех да ги прата и щех да ги смажем. Просто те хората видяха, че нас те избори не ни интересуват. И обикновено като направя някаква такава грешка, защото сега го отчитам като грешка, след това дълго време ни я натякват. И ръководителя нашия партиен пълно да също трябва да си подаде оставка и да сложим нов ръководител в Пазарджик. Категорично. И да направим януари-февруари, кога ни е по план Конгреса, да подменим изпълнителната комисия, може и председателя, каквото прецените, и от никой не вика БСП ново начало, ИТН ново начало, ГЕРБ ново начало. А като бега ПП-тата и ДБ-тата ускута,
Какво начало беше? Щастлив край. И те, както и да им е сладко. Въпроси имате ли? А мила група парламентарна? Колко мечтаехте да не сте като дневални, да висите само вие от парламента, а другите да ходят на предизборна агитация. Ето ви са възможност. Отивайте. Кой колкото време му трябва по структурите. И те и Възраждане не идват. Обикалят си, гледат си. Така че, който няма работа или бързо свърши, да влиза в залата. На вас го оставям това ръководството на групата. И така. Имате ли въпроси? Сутринта с Желязков преди Дом съвета говорихме и с Дончев и тук колегите, така че са наясно. Щом не искат Борисов за премиер, те мислят, че Желязков е по-лабав. Той беше лабав, защото лабава с глобката, лабава коалицията и всеки мисли да го тормози. От тук насетне удряш по масата, не става ли, хайде, ние сме в готовност. Само казваш, не мога повече, не ме слушат, не изпълняват. Ясен съм или не? Някой против да има? Една година близо крепихме държавата. Резултата е 6. Ако карам още 3 години, ставаме 26-ти сигурно. А другите ще растат. Баща ми на времето викаше, як си сина, ама си будала. Бехме будала, ама се събудихме с друг акъл. Това е. Боташ в бюджета да го видят. Защото те говорят за чували по Хемос. Между другото, чест му прави на този прокурор вчера. Каза, няма, не можахме, няма. Фирмата си ги тегла и си ги пратила. Не му минава на Радев приказката. А още повече тя Хемос стои построена. А Боташ, чувалите заминали, няма ги, парите на младите лекари, над 220 милиона са платили точно толкова, колкото искат, са вече в Турция за турските млади лекари, пратени от Радев. Пратени от Радев. И ние сега трябва да бъркаме още, за да даваме още. Прави ли впечатление как? Пепета, дебета за Радев, дума не обялват. Всичко се е решило. Хубава вечер, карайте внимателно към родните места. Внимавайте за камери, че МВР бди. Не винаги, но по някой път. Особено като има избори, все са виновни за нещо. Отвързвам ти ръцете, както искаш. Нямаш един ден ангажимент, ако не е това, което считаш за правилно. Никакви правила повече не важат, защото те нарушиха правилата. Те. Не ние. Оставих им да им видя сеира, видях го. Айде хубав вечер, ако има нещо си им казвам.